стане така, ще разберем в течение на матча. Видяхте комисаря Борислав Пелтеков. Съдиите днес са Ивайло Ресиловски, Николай Цинцевски и Славчо Нучев. Ние сме традиционният тандем Георги Младенов и аз Камен Алипиев и ще ви забавляваме следващите два часа с помощта естествено на целия ни екип, който е тук в Ботевград. Здравейте и от мен. Наистина това, което каза Кедър, е така. Има вариант отбора на Балкан да бъде първия финалист тази година, но пък има и другия вариант, другия сценарий, който може да има пети мач в Пловдив. Така че ни очаква според мен много интересен мач, защото и отбора на Пловдив няма да се предаде, ще иска да си върне предимството, което беше загубено в първия мач в Пловдив. Домакините от Балкан ще започнат с традиционната си стартова петица. Джордан Калахан, Брайден Фортенбър и Христо Захариев и под коша Девон Вашингтон и Игор Кесър. Сега вече старши треньорът им Небойше Видич е преиграл Дина Жекова. Господин Видич, добър ден. Доколко спокойствието, което носи тази една победа повече, е в плюс на отбора на Балкан в момента? Добре, в принцип мисля да сме спокойни. Мисля, че наистина това ни дава спокойствие. Да, при нас не е направи го или умри. Естествено, ние искаме да завършим серията от дома, но все пак има още един вариант. Асен Никол започва с Изея Юмпик, Васил Бачев и Мартин Дурчев и под коша Димитър Димитров и Никола Маравич. Този път стартовата петица на Сашо Груев. Сега ще чуем какво е настроението и в лагера на пловдивчани. Господин Николов, добър ден и на вас. Промяна в стартовата петица. Ще има ли промяна и в поведението на играчите на терена днес? Надявам се да има промяна. Подготвили сме се добре за матча. Надявам се да почнем доста по-твърдо и да влезнем добре в матча, да бъдем търпеливи и да си изчакаме нашия момент. Благодаря. И ние сега можем да правим вариации на тема тези две кратки изказвания. Ами няма в такъв матч и двата щаба пределно знаят за какво се играе. Това, което смятам, че отбора на Балкан е по-спокоен, тъй като той не може да загуби да отпадне днес. Но пък от друга гледна точка, ако днеска загубят, вече отиват в Пловдив, където може да отпаднат и да играят за трето и четвърто място. Отбора на Академик Булатекс 99 ще направят всичко възможно днеска да спечелят и да направят това, което вчера Левски направиха, върнаха си предимството след победата и за интересния матч, който изиграха в Самоков. Има доста варианти. Има варианти отбора на Самоков с Академик да играят финал, като погледнем за реално. Но края на краища за една победа дава много спокойствие, дава увереност повече. Така че надявам се днеска да видим да нови момчета на Академик Булатекс да бъдат свободни, спокойни, защото по-свободно да изиграят своя матч, по-уравновесено и по-концентрирано, за да стане хубав матч, защото и двата отбора знаят за какво играят. И двата отбора играха добър матч, независимо, че предишният матч тук в Ботевград отбор на Балкан заслужено победи и беше по-добър, но пък и тогава момчета на Сен Николов стигнаха от 12-13 точки до 3 и имаха твоите 2-3 шанса да изравнят, даже да победят, не успяха. Такъв е матча, един ще загуби, такъв е нашия спорт. Надявам днес да бъде много интересен матч, защото ни чака утре още по-интересен матч. Не смятам, че утре в другия полуфинал отбора на Рилски спортист ще се предаде така без бой. Но нека да се концентрираме върху това мач, защото този мач де факто днеска може да бъде да излъчи първия финалист в тази година в нашето първенство. Едно от най-важните неща в опита на Академик Булатекс 99 да върне тази серия в Пловдив в другата седмица е и това Димитър Димитров да успее да се запази от ранни нарушения, нещо, което направи миналия път. Той натежа с 3 фала, прекара повече време на пейката и това очевидно наруши добрия ритъм в играта на пловдивчани. Ще видим, разбира се, какво ще бъде положението на терена днес и дали Митко ще продължи да бъде най-добрия им играч както в тази серия и в последните мачове от първенството. И трябва да обърнат много голямо внимание на Венци Петков, който е бекап, и да спрат транзицията на отбора на Балкан, защото те са наистина са много опасни и много продуктивни в своите транзиции. Никола Маравич и
Дивон Вашингтон скачат за тази първа спорна топка и единствена в мачовете от няколко години насам. Започват, т.е. продължават да идват зрители в залата. Появиха се девойките на Балкан, които застанаха бронзови медалисти в първенството. 12 годишните момчета с треньор Коки Пеев, които спечелиха златни медали. Така че тук има този балкански дух в залата и около 10-15 души почитатели на баскетбол от Пловдив, които ще бъдат максимално затруднени в подкрепата на своите. Страхотно начало на Балкан. Освободен беше Игор Кесър. Кара първата си тройка, тя дава и самочувствие. Вашингтон активен срещу Димитър Димитров, но тук се сблъскаха Фортенбъри. И Вашингтон, Димитър Димитров успява там да се пребори, но след това стана много гъсто под коша и благодарение най-вече на Христо Захария, Фортенбъри овладя тази борба. Аут сега. Ами добре се сбори, Митко. Изпусна много лесна топка да вкара, като ли се оплаши малко от Вашингтон, но трябва да обърнем внимание много на далечната стрелба, защото отбора на Балкан играе много повече отвън с стрелба и с прояви, отколкото на нисък пост. Ето сега в момента Игор Кестър беше срещу Дурчев, не тръгна да играе един на един, топката изкара навън и всичко, 90% от мачовете минават в такива отигравания. Това е една от малкото ситуации, в която отбора на Балкан тръгна да изиграе на ниския пост. Трябва да обърна внимание също и академик на това за на предизвиканите грешки и на пропуснатите ползи от лесните ситуации, които може да вкарат кошове. Сега направиха една така наивна грешка, която дава отново топката на Балкан. Много е важно в такива моменти да спреш устрема на домакина, а удобно на отбора на Балкан си такава публика. Така че такива грешки още повече дигат домакините. Добро начало на Балкан, които и сега имат позиция да атакуват. 7-0 за отбора на Балкан. Само за минута и половина игра. Няма свежестта в нападението на Академик Бултекс 99, но ето сега Дурчев, който определено в този състав е най-креативният играч на Академик Бултекс на терена. Отново промуши топката добре към Димитър Димитров. Но сега изпусна Фортенбъри. Фортенбъри беше много далеч. Ами, 5 атаки имат отбора на Балкан. Една на нисък пост и 4 тройки. Ето за тези ситуации говоря аз. При малко Митко Димитров, сега Маравич изпуснаха много лесни. Това са 4 точки. А сега и нарушение срещу Вашингтон. Вижда Славчо Нучев. Фаулът е на Димитър Димитров и 3 наказателни удара. А Маравич, точно заради това странно начало, е сменен от капитана Станислав Ваклинов. Димитър Димитров спори, защото по-скоро фала е на Маравич. Ма той го няма там. Не, той е там, но следва отзад. Маравич беше човек, който по-скоро направи това нарушение. Той за това беше сменен, Маравич. Пак консултация между Расиловски и Славчо Нучев. И трите фала са потвърдени, че нарушението отсъдено на Димитър Димитров също е потвърдено. Вашингтон пропуска двата. Еми това е, защото фала не беше на Митко Димитров. Да. Карва поне третия за 8-2. Опит на домакините да пресират. Лошо начало, лошо начало за отбора на Академик. Надявам се, че се върнат със сигурност, защото те са отбор, който няма да се предаде. Ще се борят до края. Този матч... Ето, това са три ситуации, в които са изпуснали три лесни коша. Сега вместо резултата да е 8-6, е 8-2. Ситуации, които след време ще тъжат много на резултата и на отбора на Академик.
за малко да им бъде взета топката от Калахан на Гурчев и на Митко Димитров, като че ли си подломиха кой да я вземе. Тук някой заспа. Мичте Фортабари заспа. Мина зад гърба му Бачев, Полуция. Добре изиграха ситуация, търпеливо изиграха. Христо Захариев добре излезе там. И веднага разказва изключително начало на Балкан. 11-4 за 3 минути и 15 секунди игра. Но видяхме много такива мачове от началото на плейофите. Така че битката продължава. Димитър Димитров пропуска. Захариев отново шанс пак да покажат добрия си преход от защита в нападение Балкан. Сега обаче пасът на Фортенбъри не мина. Тук Бачев закъсня много. И само късмета, че топката изпусна Захариев и тя отде в ръцете му. Иначе бяха много лесни две точки. Започнаха по някакъв начин да изиграят доста странно отбора на Академик. То трябва да бъдат търпеливи, защото всяка една грешка, всяка една прибързана стрелба, неорганизирана, ще бъде в техен ущърб. Първо, ущърб и второ, оттам тръгва бърза атака. Знаеш каква е бърза атака и транзицията на отбора на Балкан. Продължава активната игра в защита на Балкан и да видим сега Баклинов срещу Кесър. Той дори не поглежда към коша, чака тази пресечка да стане. Изключително изпълнение на Бачев. Едно и също нещо, втори път го направих. Смениха я защитата. Минаха в зона. И в случая Бачев, който беше последния на зоната, последната първа двойка и трябваше да бъде на най-ниския, на ниския пост долу пред Кесър, в момента той закъсня много и направи фаул. Това са такива ситуации, в които слабата страна щом не помага и не може да затвори под кошето. От тук нататък вече става много трудно и зоната бива разбита много лесно. Това е трети пропуснат наказателен удар за Балкан. 2 на Вашингтон, сега и Кесър, което пречи на домакините да се откъснат още по-напред в резултата. Кесър вече е с 6 точки. Една тройка, с която беше открит резултата, да, после 2 сега. Да, сега имаше на един на един изигра. Не трябва и двата отбора да обърнат внимание на защита, защото Балкан получиха много лесни точки. Много лесни точки и то от хора сами под коша. Дурчев към Димитров. Димитров отново е изпуснат. Сега коша беше зачетен и беше отсъдено нарушение на Дивон Вашингтон. Видяхте реакцията на Небойша Видич. И тук ситуацията е така, че като се свири фала в началото, няма кош след това. Да. Холтън влезе в игра. Холтън човека, който не е много тормозеше и продължаваше, сигурно ще продължава да мори тормози отбор на Академик в борбата. Коша на Митко беше зачетен. Той също пропусна наказателния удар. По 4 точки за Димитров и Бачев. Правят 8-те на Академик Бултекс 99 срещу 12 на Балкан. Ето е тази зона, за която Георги ви говореше. Която също варирано, ето сега, след това завъртане беше абсолютно сам Димон Вашингтон. Това е риска на зоната, но екстра пас към Дурчев. Закъсня, подвоуми се, закъсня, излезе от ритъм. Въобще не трябваше да стреля тази топка, според мен. Веднага връща Балкан две точки чрез Христо Захариев. Ами връща, защото в ситуацията Ваклинов се обърна и изгледа как Калахан проби, не покри ниския пост, стоеше и гледаше, с гърба му мина Захариев и вкара две лесни точки. Юни Пик обаче напомня за себе си.
Няма как. Няма как да стане с такава защита, с такова отношение. Един дрибъл, втори дрибъл, лейъп. Един дрибъл, втори дрибъл, кош. Много така лежерно играят защита и двата отбора. Увисна Гурчев, но намира Бачев, който е сам. И Бачев карва за 16 на 13. Ето как полека-лека академик Бултекс 99 излизат от първоначалния шок на доброто начало на Балкан с 7 на 0 тази серия. И успяват да се доближат много до своите съперници, но този път Джордан Калахан също извади сърце. Ще гледаме пак надстрелване в днешния матч. Да. Този път Юми Пик пропуска. Кесър тегли като гард. Коридор за Калахан. И нарушение на Юми Пик срещу Холтън. Вижда Ресиловски, трети отборен фаул за... Ами Холтън имаше предимство, не му е подал ръка. По принцип този фаул на Юми Пик срещу Холтън беше добър, защото ако бяха му подали долу на ниския пост, ще да вкара много лесни две точки. Той е с, да не кажа, с две глави над Юми Пик. Сашо Груев ще се върне в игра. Той ще се появи, извинете, за първи път в игра. Ще излезе Юми Пик. Юми Пик се чуди, продължава да се чуди. А Сашо Груев ясно и точно показва номер едно, че трябва да излезе. Юми Пик излежда някакси сърдит. Ами той не започна много добре, между другото. Павел Иванов влезе за Балкан. Както и Венци Петков. Втора тройка на Калахан. 10 точки от 22 е вкарал Джордан Калахан от началото на матча. Втора поредна тройка. И отново се върнаха на 9 точки разлика. 3 точки разлика беше. Трябва да обърнат. Карали са им 22 точки за 7 минути. Има още 3 минути близо. Даже над 3 минути. Но не може така. И двата отбора абсолютно занемариха защитата. Лесни прояви, кош и фаул, тройки се вкарват без никаква защита. Ако си спомнеш, преди малко имаше две ситуации, в които и Захариев, и Калахан просто стигнаха с 1-2 дрибъла, стигаха и вкараха много лесни кошове. Очертава се пак на това, което казваш ти, настрелване. Макар че настрелването в София, когато бяха Рилски, първото време беше ужасно, после падна страшно резултат. Вчера беше също в Самоков. Аут сега. Избухват тук зрителите, но... Много от тях според мен не виждат. Да, беше адски близо там. Той е на линията, но много от тях не виждат. От тази страна могат ли да видят зрителите, но все пак знаеш, че зрителите винаги реагират, когато нещо се случва против ни отбор. Това е нормална реакция. Бачев към Груев, продължават балканци да бъдат много активни още в предно поле. Хубав пас на Груев към Димитър Димитров. Финт на Димитър Димитров, има се на гърба му. Има фаул. Холтън. Има фаул тук, който трябва да бъде свирен. Ако има повторение, ще видиш как на гърба му е Холтън, му е на гърба. Да. Дигна го. И без да има повторение, се виж. Да. Венци Петков. Заслон на Холтън. Петков тук пресича. Пас, само че завря Холтън в трафика. И пак аут. И пак аут. На същия ъгъл, втори пореден аут. Ето, виж. Ако това не е фал, подпиране, държане с ръка за рамото. Захариев успя тук да скочи най-добре. Трябва бързо да се връщат. Много е силен Захариев в топката. Фал в нападение на Вашингтон. Принуди го. Като си ли се оплаши от Груев, сложи си ръката и с това почерта движението. Ето, погледни, стана му на пътя Груев. Сложи си ръката, помутна го с ръката.
Просто няма какво да се коментира. Не мина този пас на Груев. Ме добър беше пас на Груев, просто Ваклинов не е готов за този пас. И аз не мога да разбера какво прави под коша, щом като не е готов за такъв пас. Макар че знаеш принципа, който я подава, той е виновен. Но започнаха да играят по-търпеливо и по... А също така и по-добре в защита. Но ето това е кошмарно! Няма да... Отбора на Балкан разчита само на индивидуални действия. До сега започнаха да играят първо по-бавно, започнаха да бъдат по-статични и само такива отигравания, които бяха на Калахан и в момента на Павката, мисля беше. Тези тройки ги държат в мача. Сашо Груев сега пробива цинцерски сфири и нарушение на Дейвид Холтин. Да видим. И закача го стяло. Закача го стяло, да. Има доста спорни ситуации в двете посоки, така че не трябва да им обръщаме чак толкова много внимание, защото ще станем такива от съдийската комисия, които трябва да рецензираме после как е свирил и не съдя на някой матч. Но продължават и двата отбора да изпускат фалове. Отбора на Балкан започва след вихреното начало, започва да играе малко по-бавно. И само отвън. Само отвън. И невероятен процент в момента ги държи на тази разлика от 8 точки. 6 от 8 са от тройката. Но пък и от друга гледна точка трябва отбора на Академик да обърне малко внимание и не може да има човек пред тебе, който да е сам. Бачев сега пропуска, Ваклинов пробва този шут. Той беше задължителен. Това е в края на частта. Две неща трябва да се каза, че в тази ситуация, при тези по-добър процент, отбора на Академик трябва да се опита да пази по-добре един на един, първо. И второ, не може да разрешава, независимо, че домакините играят в собствената си зала, тук познават всичко най-добре. И кошове, и тук тренират. 28 точки, когато се вкара за една част, не са добър атестат за една защита. Този матч може да вземе само с, ако мога така да кажа, много здрава защита на ръба на фала и така да бъде от типа на грозните, неприятните матчове, в които един отбор се бори до края, но в защита. Докато в момента с разкарване, с този процент, който има отбор на Балкан, мисля, че им бъде доста трудно да се справят. И самите проценти говорят за това. Това, което каза ти, едно от 3 са отбора на Академик, 33%, докато тройката е 6 от 8. Това са 75% стрелба. Имат 11 борби отбора на Балкан срещу 5 борби на Академик. 8 асистенции срещу 5. И само грешките на Балкан са повече от 4 срещу 2 на отбора на Академик. Под коша обаче отбора на Академик има вкарани 14 точки, 8 на отбора на Балкан. Абсолютно нормално по начина, по който играят те в нападение. Те имаха до сега само вкарани 2. Една бърза атака, 2 транзиции и всичко останало са само тройки и средно разстояние. Така че нямат лоу пост. Това трябва да обърнат внимание, това трябва да знаят и сигурно знаят играчите и става на Академик. Защото всичките тези точки от 24 точки, 28, които са вкарали до сега, 18 точки са им от тройката. Като не забрави, че те са 2 от 5 от наказателните удари. Докато отбора на Академик е 1 от 3. И двата отбора доста слабо се справят в сребата от наказателните удари. Thank you.
Не знам защо го прави този фал Дурчев при положение, че топката вече беше в владяна от, от неговия отбор. Просто че не оцени ситуацията. И отново, познай кой взе борбата. Холтън. Да, разбира се. Естествено. И пак а сега ако вкара Вашингтон от тук и може да си тръгваме. Цинцерски сега нападнат от Сашо Груев за това свое решение. Предупреждава за техническо нарушение. Ами... от кръка на Сашо Груев и да, от лявата му ръка излиза. Само че. Тоест искаме фаул на Вашингтон. Ами, Вашингтон да, просто с тялото го бута. Да, и затова е толкова дези. Толкова дези от него. Няма коментар по тази тема. Свириха технически фаул на Дурчев. От това, което виждам аз. Значи едно, според мен, невярно решение води до още второ до грешно решение. Топката излезе със сигурност Сашо Груев, но преди това беше принуден. Той беше бета бутнат и имаше според мен фаул на Вашингтон, но това е друга тема на разговор. Квото е свирно, свирно вече. 28 на 20. Резултатът от първата четвърт за сега е запазен. Петков отново с виртуозно мушкане под коша. Ами Бачев го изгледа, съпроводи го да му вкара две точки. Не може в такива ситуации. Остава две секунди до края на атаката. Тук е една много интересна ситуация, в която Асен Николов изгони един от своите играчи от залата. Това е Манюел Джонсън с номер 21. Това е нещо, с което ние с Георги се чуехме преди малко точно какво става. Ами тази ситуация не е за такива решения, да. Защото в момента напрежението и гнева е най-лошия съветник. Трябва да има спокойствие, нищо не се е случило. 10 точки разлика знаеш добре, че и 20 точки разлика се свалят. Ако си спомняш матча, в който Балкан поведе с 21, след това Академик върнаха с 4 напред. Така че трябва да има спокойствие и все пак и Джонсън ще му трябва в този матч. Не смятам, че Митко може да изиграе 40 минути. Тоест, той ще ги изиграе със сигурност. Ще стисне зъби, ще ги изиграе, но дали ще бъде толкова така... ще мога да го използва и толкова ще бъде успешен в тези 40 минути, ако не почине. Не мога да се да отречем и това, че Балкан след спада започнаха да паднат по-агресивно. Започнаха да бъдат по-агресивни на ръба на фала, играят с пълни смени и не дават никакви шансове. Никакви шансове не дават за пробиви и за много лесни кошове и особено топката на ниския пост, който искат да получат. Но сега ситуацията е, че Вашингтон е с 3 фала. Това, което ми подсказваш ти. Шансът е единствения да се справят с, и да свалят тази разлика. Това е отбора на Академик да започне да играят малко по-умно и да вкарат топката на ниския пост. Сега в момента такава е ситуацията, че ако изиграят още някои топки, все пак и Игор Кесър, не знам дали ще може да се справи с Маравич. Ай, Дурчев не е лош! Ето това е ситуация на нисък пост да се изиграе. 30 на 23 и тези 7 точки разлика се запазват. Игор Кесър. Обаче тази канонада продължава. Павел Иванов карва втората си тройка и връща разликата от 10 точки.
Всъщност не е било техническото на Дурчев, аз извинявам на нашите зрители. Крачки сега са отсъдени за тази разсеяност. Преди малко техническото нарушение на пейката и заради това Сен Николов предполагам изгони Мерил Джонсон. Може би на Джонсон е техническо нарушение. Мисля, тя на пейката, да, но той бе повода. И наистина тук малко не бях в час, водех един много интересен диалог и пропуснах тези секунди. Затова сега моля да ме извините. Вкарана е топката под коша. Венци Петков към Холтън. И ето как разликата отново се вдига в полза на Балкан. Опитаха се да дублират Венци Петков, но той се измъкна, подаря много добър пас отдолу на Холтън, който я заби много и отигра много атрактивно. Ето сега и на Кесър. Мисля, това му е... Не, първи фаул на Кесър. Първи фаул на Кесър. Всъщност единствено Холтън има проблеми с нарушенията. Да. Другите играчи са трима с по един фаул. Кесър, Дейвид Холтън и Христо Захарев, който Христо, сега се връща на терена. И играчите на Академик Bulltech 99 също са четирима души с по едно нарушение. В тази част имат само един фаул. Груев излиза, получава, финтира Кесър, но много беше добра защита на Венци Петков. Да. Успя да свали топката на ниския пост. Отлично отиграване. Не може, Холтън няма как да се справи с Маравич. Трябва да го пази Кесър. Няма как просто, Холтън е по-нисък от него. Физиката му е по-слаб физически. Крачки. Ето когато публиката разбира от баскетбол, като тук в Ботевград. Как на крачките няма абсолютно никаква реакция. Ами, Петков излиза, връща се Джордан Калбан. Венци, между другото, свърши доста работа, но като че ли днешния матч, ако мога да кажа, му е слаб в сравнение с това, като играеш в предишните матчове. Той беше основата и мотора, която влизаше от пейката. Но днеска първо беше добре опазен, но свърши работа, вкара две точки, добре падаше, открадна две топки, подаря две добри топки да се пробива. За едната... Фаул на Фортенбъри сега. Първи фаул на Фортенбъри, трети за Балкан в тази част. Тук. Да. Ето втория фаул. Път със сигурност. Да. Втория път е фаул. Аз мисля, че фаула беше втори на първи път, като нямаше контакт даже. Но имаше продължение, затова... Фортенбъри, така както гонеше Груев, можеше да получи много бързо второ нарушение. Високо поставя заслон Маравич, влиза на контрата. Груев опитва да пробие. Стигна под коша. Това е четвърти път, в който изпускат много лесни две точки отбора на Академик. Отбора на Балкан не може да се справи в тази ситуация, макар че имаше 4 секунди. Не беше чак толкова добра смяната между Фортенбъри и между Кесър. И използва Груев ситуацията да играе един-един от изолация. Защото Кесър отиде, поднесе и толкова да излезе, като че не подходи толкова много сериозно вече в финала на поднасянето и толкова да излезе. Проблеми има и Айзея Юмипик, който получава помощ от рехабилитатора на Академик Bulltech 99. Страхотен чадър сега. Много добра отборна защита срещу Холтън. И много, много лоша борба. И пак Груев към Маравич. Маравич към Груев. Добро раздаване на топката и Бачев излиза сам на стрелкова позиция, но пропуска. Добре, раздадоха топката. Екстра пас имаше. Изпусна сам, но начинът по който се връщат в защита е просто скандален в този момент. А Балкан използват много добре всяка ситуация, в която има чисто преимущество или не е готова защита, за да вкарат, бърза атака. Бачев тръгва, спряна е добра защита срещу него. Отново връща владението след пас с Ваклинов и нарушение в нападение на Ваклинов е отсъдено в този момент. Втори фаул на Ваклинов. И сега той е сменен от Димитър Димитров. Първо има фаул сега на Ваклинов. Преди я. Да. Държи го за фанелката, сега вече и фаул вече му вкарва и лакет. Значи той още, ако трябваше и можеше му свират на Ваклинов, два фаула подред. Единият, че държеше Фортенбъри за фанелката и втория с тяло дръпна се назад и го събори на земята. Но просто не използват твоите ситуации на отбора на Казбек, но пък и Балкан се справя добре защита. Не пускат, не дават това, което казах преди малко, шансове за лесни кушове. Пробите спряха отворени стрелби. Имат тази една, мисля, че от малко, от редките стрелби в последните 5-6 минути, в които беше сам Бачев и стрелят и изпусна.
Като че ли Юни Пик има проблеми с кръста, това ми се струва от движенията, които се опитва да направи, да раздвижи кръста си. Сен Николов много буйно обяснява на своите момчета какво трябва да правят. Ами те трябва да се опитат в тези 5 минути да падне разликата по 10 точки, защото разликата остане вече над 15 точки. Не забравяй, че отбора на Балкан е вкъщи, откривлена от публиката, която го подкрепя на Истово. Добър отбор са, има дълга скамейка и те могат лесно след това да доиграят просто матча, макар сме виждали ситуации, в които, пак ще повторя, сигурно мен ми е така пример матча в Пловдив, в който са 21 точки разлика. Те се просто бяха на крачка да загубят матча, но сега вкъщи това според мен е много така, малко вероятно да се случи. Така че, ако искат да са в матча, ако искат да имат някакви шансове отбора на Академик да върнат серията отново в Пловдив и да играят пети матч, трябва да направят всичко възможно, първо да играят по-добре в защита, и след това нападението им да бъде по-организирано и да бъде по-наредено. Павел Иванов се върна в игра за отбора на Балкан. Сега отсъдено нарушение в нападение, може би. Не. Отсъдено нарушение на Никола Марович. Ето тук сега ще го видите. Ето тук при този заслон. Заради това, че може би бута, но аз лично не смятам, че бутна с две ръце съперника си. Първи фаул на Марович. Сега Академик Бултекс 99 вече с 4 нарушения срещу 3 на Балкан. Захариев търси позиция тук. Използва крайната линия по най-добрия възможен начин. 7 точки за Христо Захариев, 8 за Кесър, 10 за Калахан. Да го оставиха. Както бяха двамата до него, го оставиха. Най-голямата разлика в полза на Балкан е сега в момента. И Маревич карва втория си кош. Показва ни тази позабравена стрелба от средно разстояние, което той има. И още една тройка за Кесър. И разликата 15 вече. Ако обърнеш внимание на полувремето, особено през първото време, отбор на Балкан имат само... Отбор на Балкан имат само, може би, 3 или 4 вкарани коша от средно разстояние. Всичко друго от тройката и от далеч. Сега и Джордан Калахан избухва с тази трета за него тройка в матча. 13 точки за Калахан. Разликата се вдигне на 18 точки. Наистина, защитата на Академик Бултекс 99. На времето Надежда Богданова, не се бях срещал отдавна за този лап, в вестник Спорт, беше написала, че женският баскетбол на двора на Левски Спартак е разнищил защитата на Гон 08 от Дюселдорф, като разяден от молците вълнен парцал. Това е малко като Пелам Гренби Утхаус, такова сравнение. Но нещо такова се случва за защитата на Академик Бултекс 99. Погани, Юни Пик с проблеми, някакво сетване в кръста. Скандала с Мениел Джонсън, който беше изгонен от пейката. Скъсяване на ротацията. И слабата защита. Значи, каквато е ротацията, слабата защита. Не може да оставиш първо в ситуация, в която Груев може да смени, отиде при Игор Кестър, той се дръпна. Знаят, че Игор Кестър вкарва тройка. Вкара тройка. Тук Калахан отива на бърза атака, спира на два крака от тройката, няма кой да го поеме. Отбор на Балкан намериха най-добрия ритъм и съответно начина, по който играят, имат невероятен процент. Съответно са вкарали 9 тройки от 14 опита и са 8 от 12 за 2 точки. Общия им процент от игра е 65. Най-слабото им отново са наказателните удари. Да, да. 2 от 6. Това, което направиха те имат повече стрелби в тази част, а и в миналия матч, отвън и от тройката, отколкото от средно разстояние и в под кошето. А Балкан имат и 13 асистенции. Бачев сега карва Бачев тази тройка. Добре изиграха. Трета не можаха тройка да се върнат. От 9 да, не можаха да покрият ротацията, която бяха замислили, но ето сега още един човек сам на тройката и вече това е... Не могат да вземат борбата. Нападение. Браво на Баклинов, който се върна в игра, да, и с този четвърт. Това е само късмет. Отново сам човек стрелба, отново взета борба под кошето.
Тренираше това на загравката Ваклинов, не му се получи сега завършващия удар. Потърси таблото, но не беше прецизен. И ето, пак Захарев. И Балкан дълга малко струва. Между другото, като че ли прииграха с тази тройка. Да. Те започнаха да стрелят само тройки. Последните пет атаки имат стреляни пет тройки. И вече отбор на Балкан е в бонус. Първи фаул на Калахан и четвърти. Имаха 18 точки разлика. Имаха две стрелби от тройката, които според мен, ако бяха ги изиграли малко по-мъдро, малко по-търпеливо, разликата може да стигне над 20 точки след, не, след лошите отигравания в нападение на отбора на, на Академик. Но не може и това само тройки. Всички от играчите на, на Балкан са по периферията. Както ти казах и миналия път, да не се дигнали бордюра. Ето сега. Вкараха на ниския пост. Не могат да се справят нито с Митко, нито с Ваклинов. Само че Ваклинов много се бави, когато толкова да я получи. Не е толкова мобилен. Един дрибъл. Остана сам срещу Огруев. Калахан. Калахан днес е под пара. Той е вкарал пред мен. Не е ли 15 точки е вкарал? 15, не? Точно 15. Сега и Гурчев обаче напомня за себе си. Секулов ще влезе за първи път в игра в днешния матч. Ето сега. На място може би на Сашо Груев. Да. Адриан Секулов. Павел Иванов беше сменен. Погани. Само един финт. А, не, това е ситуация, която това ще видим топката. Да. Аз мисля, че давах ситуация, в която един финт само извади Сашо равновесие и Калахан остана сам. Но Сашо скоро ще се върне на терена. Сега Захариев проби, използва заслона на Холтън. Изпусна топката. Ресиловски е категоричен, че от него излезе. И сега Груев отново се връща на терена на място на Васко Бачев. Бачев е с 10 точки на резултата за гостите от Пловдив. Димитър Димитров има 8 и Дурчев 6. 15 за Калахан, 11 за Кесър и 7 за Христо Захариев в отбора на Балкан Ботевград. Станаха по-агресивни. При малко се дръпнаха, сега станаха по-агресивни играчите на Балкан. При малко ситен беше от тройката, започна, сега започнаха да пресират още от... И принудиха... О-о-о! Шоутайм! Великолепна акция на Балкан. Сега публиката протестира и иска да бъде отсъдена грешка на отбора на... Нямаше ловене. Да. Нямаше ловене на топката. Димитров срещу Кесър. Това в нападение на Димитър Димитров. Второ негово лично нарушение. По-малко от 2 минути до края на първото полувреме, в което Балкан диктува нещата, а Пловдивският академик страда. Ами, започнаха да играят... не играят това, което трябва да играят. Значи, почнаха да играят отново бавно, отново статични. Нямат това нареждане, няма движение, топката не се движи. Играчите не получават топката. Двама играчи получават топката и останалите гледат. По начина, по който играят, и Балкан усети, че не трябва да се помага, тъй като те играят само един на един. Нямат ги вече предишни ситуации, в които топката се подаваше на ниския пош, имаше заслон на крилото от обратната страна 45. Два пъти, ако спомнеш, Бачев има заби на главата. Така Бачев че... се върна сега на терена, Секулов излезе. Отново са в 1-2-2 зона, която е почти като лична защита. И сега вече, когато има пик, Рома минава в лична, но пък не може така... Не може така лесно да им се взима борбата. Да, взимат им борбата много лесно. Ако обърнеш внимание, ще видим на половремето, но сега според мен много борби взеха. Над 7-8 борби са взели в нападение. Това е... Ако я броим тази за борба на Холтън, е неговата четвърта. Не, само на четвърта на Холтън. Да, и още са 6. 6, аз казах 7-8, сбъркал съм с две борби. Но тези 6 са в много важни моменти. Взимат си вторите шансове. Могат да играят дълги нападения. Ето сега използва Захариев това, че Сашо Груев е срещу Холтън. Венци Петков трябваше да стреля в последната секунда. И сега нарушение и два наказателни удара за Димитър Димитров. Публиката искаше носена топка, ето тук на Груев. Всичко беше в движение.
мисли, че решението на съдиите в случая е правилно. Тук Митко можеше да вкара. Беше много лесна ситуация да вкара две точки. Юнипик се изправи и се раздвижва. Може би ще бъде готов за второто полувреме. Въпросът това, че е пловдивчани да използват тези 76 секунди. Да се опитат да се трябва доближат да паднат, още малко. Да, паднат, да, да се доближат, ако искат да имат своите шансове. Макар че има още 20 минути и абсолютно нищо не се знае. Отборът на Балкан започва по някакъв начин да играе малко по така... Заради това Видич сега взима прекъсване. По-бавно, като че ли по... Някакси много така благородно се отнася, много великодушно към ситуациите. Започнаха да стрелят много тройки. Имат една единствен опит в момента. Опит, който отиграха на нисък пост, това беше втората атака на Кесър, който вкара с едно такова странно поднасене под коша. Всичко останало е транзиция, бърза атака и тройки. И само тройки. Имат един кош каран или два коша на Калахан. Мисля, че след един дрибъл от мидъл рейндж, от средно разстояние, стрелба. Но пък и Балкан, добрият процент, който го имат, не могат да им се отрече. Отначало играха много агресивно, тръгнаха много бързо, бяха на крилете на емоцията. И сега все пак, ако Академик иска да направят нещо, да се борят в този матч, не могат да позволяват да им се вкарат 50 точки, като има още минути горе-долу и половина, да се вкарат 50 точки на час. 50 точки на час гарантират 100 на полувреме, на мисъл на матч. На полувреме не може да се вкарат 50 точки, просто защитата, независимо от какъв процента, те получиха много лесни и много така елементарни кошове, особено в подкошите. И ето как Кесър пак беше оставен сам, който даде глътка въздух на защитата, концентриран около топката. Захариев срещу Бачев, не срещу Ваклинов, простете. Продължава да дриблира, сега ще стреля през човек. Бяха увенчани усилията в защита. Това, което ти казах до сега. Добре играха защита, но пък и Балкан не може само да играят само в нападение, да стрелба отвън. Трябва да вкара топката на Кесър. Кесър може да играе нисък пост. Браво на Митко Димитров, чудесен пробив. Видя големия коридор в средата. 12 точки за Митко. Занемариха банда и Балкан. Разликата е намалена на 10. Сега тази защита е супер важна. Занемариха защитата, не може от върха да се тръгне на пробив и да ти завършат под кожа, без да има някой, който се опита да помогне. Даже да се не се опита никой. Сега ще има пак стрелба от тройката, това е вече със сигурност на 1000%. Две секунди. Ето го Сашо Груев, сега трябва да стреля от кръче. Не, не сериозно е това. Просто трябваше да поведе топката. Бачев беше почти стигнал до тройката, но... Балкан не могат и няма да могат да победят само стрелба от тройката. Трябва да променят отношението си към играта под кошето. Имат Игор Кесър. Да, Вашингтон е с 3 фала, но той даже когато е в игрището, той не обича да влиза под коша. Той не играе на нисък пост. Докато отбор на Академик има 20 минути, в които трябва да обърне особено внимание на защита, защото 49 точки те са вкарали добре. 39 точки като са вкарали като гости, но когато получиш 50 точки като получиш, тогава вече много трудно може да се върнеш в матча. И все пак, може би щастливи в нещастието Академик Бултекс 99, защото губеха с 18 точки. Значи, накрая разликата е 10 на полувремето, което е... Това е най-малкото, което се отърваха в първото полувреме. Но проблеми заради Юмипик, проблема с това, че Мениел Джонсън беше изваден, скъсява им се ротацията. Много, много интересно второ полувреме ни очаква, в което е наистина на живот и смърт за отбора на Академик Бултекс 99. Но сега нещо, за което си говорим много отдавна, че рано или късно ще направим интервю с Петър Петров. Той дойде от Плевен тук в залата, за да гледа матча и Радина Жекова вече е до него. Господин Петров, добър ден. Да кажем първо няколко думи за матча. Как ще коментирате това, което показват отборите на Балкани Академик? Първо, добър ден. Значи, предлагат долу-горе приличен двубой и двата отбора с така доста напрежение в двата отбора от начало, после един отбор се отпуска, другия се скове, смениха си така по няколко пъти нагласата като че ли за този матч. Направим впечатление, че Пловдив допуснаха
много елементарни такива грешки и изпускания под коша, които им тежат. Иска ми се наистина Пловдив да победи, но предполагам, че няма да стане. Пловдив да победи, защото в много кратък период от време аз съм свидетел. Там направиха страшно много за баскетбола, много нови зали, много деца в школата. И благодарение на усилията на Васко Врачев, специално и на Асен Николов с помощта на Bulltex, те направиха страшно много за много кратък период от време. Тази изнервеност и напрежение, които видимо витаят, особено около академик Bulltex, си проличаха и в реакциите на скамейката. Доколко според вас беше разумно това Мануел Джонсън да бъде изгонен, все пак с това се скъсява ротацията на пловдивчани? Да, скъсява се, но играчите нямат право да от пейката да коментират съдийство или въобще да се обаждат, особено когато ще навредят на отбора си, ще му донесат негативи. Нямат право и според мен Асен Николов правилно постъпи. Господин Петров, преди известно време вие публикувахте в доста откровено писмо, т.е. две писма, мислите, които върлува в главата ви по отношение на плевенския баскетбол. Сега от дистанцията на времето малко или много по-похладняха ли тези страсти? Ами времето не е толкова много, откакто публикувах тези неща. И отново смело твърда, че в плевенския клуб има страшно много проблеми, които са и от организационно естество. Въпросът не е само до финансиране. Значи при нас абсолютно няма яснота кой какъв е и каква работа върши в клуба. Затова аз реших и да напусна този клуб. Аз не мога да бъда част от такова нещо. А защо решихте чак сега? Имаше един момент през сезона, в който не се знаеше дали Спартак Плевен много по-рано, дали Спартак Плевен ще изобщо ще продължи участието си през сезона и въпреки това то беше спасено. Защо решихте чак в края? Защото аз опитвах среща с хората, от които зависи бъдещето, така да се каже, на плевенския баскетбол, но тя така и не се е състояла и до момента. Опитвах да седнем по мъжки на масата, да се разберем, не се случи. Тоест никой не реагира на вашите открити изявления? Точно така, и все още не е реагирал. А очаквате ли изобщо реакция? Очаквам нещо да се промени за добро и аз визирам детско-юношеската школа на клуба, която надявам се да стане автономна, да се структурира с човек, отговарящ за детско-юношеската школа, за треньорите, да може да се упражнява контрол, как се работи, какво се случва, да потърси отделно финансиране дори за детско-юношеската школа, защото за това ме боли най-много. Значи ние сме имали и по-силни мъжки отбори, доста, и по-слаб сезон имахме, но там нещата са много зле за работата с подрастващи. А смятате ли, че изобщо ще има мъжки отбор през следващия сезон? Ами надявам се да има, защото Плевен има, знаете какви традиции. Мисля Плевен и Варна от 30 години не са излизали от елита на баскетбола в България. И силно се надявам, че ще се намери финансиране, защото за мъжки отбор няма какво да се лъжиме, трябват финанси. Докато за детско-юношеска школа не е проблем дори финансирането, колкото организацията и работата, нали, с треньори, с подрастващи, с организатори на самата школа и така. Вие имате ли планове, дали ще продължите да работите за баскетбол в България изобщо и къде, ако не в Плевен, разбира? Ами,
предполагам, че в Плевен няма да остана в това състояние на клуба, но ще си потърся работа в друг клуб в България. Имам и предложения. Така... Откъде? Ако не е тайна? Няма да ви кажа. Добре, благодаря ви много. Чухте Петър Петров, който алармира доста отдавна за ситуацията на баскетбола в Плевен, един традиционен център, който още в 50-те години на миналия век започва да произвежда таланти и всеки, който е свързан с баскетбола, е длъжен да си спомня Буби и Гецата Панови. Тези, които имат по-кратка памет или са по-млади, трябва да знаят поне имената на Цецо Антов, Дарин Великов, Бойко Пангаров, на самия Петър Петров, все хора, които са излезли от школата в Плевен и естествено на Полина Цекова, която е единствената българска шампионка в женската NBA. Тъжен беше малко този разговор, малко тъжна седмица за мен въобще. Много приятели си тръгнаха. Боян Петров продължава още да бъде търсен в Хималайте. Днес си отиде един от основателите на вестник Ритъм и дългогодишен работник в радио Тангра Мега Рок, автор на много книги за българския рок-н-рол, Румен Янев. Онзи ден пък един великолепен музикант Георги Матев. Просто използвам тези секунди на полувремето, за да кажа, че разсеяността ми понякога се дължи и на това. Ще починем около 5 минути сега, за да се върнем със свежи сили за второто полувреме. Балкан води на Академик Бултекст 99-49 на 39 на полувремето на матч номер 4 от полуфиналите в Националната баскетболна лига. Ето ни отново в арена Ботевград, докато играчите на Балкан стрелят. Целият отбор на Академик Бултекст 99 се е събрал долу и получава наставление от своя старши треньор Асен Николов. Преимуществото на Академик Бултекст 99 в първото полувреме са повечето вкарани точки под коша. 20, но на 18 нямат нито една точка на бърза атака срещу 10 на Балкан. От втори шанс също 0 точки и не са повели нито един път. Най-дългата им серия е 5 на 0. Те стрелят въпреки това 53% от игра, вкарали са 16 от 30 при 60% успеваемо за 2 точки, 12 от 20 опита и 4 тройки от 10. Имат 12 борби, 11 асистенции и 8 грешки. 6 са грешките на Балкан, които обаче имат 20 борби и 14 асистенции. Вкарали са 11 точки след грешки на съперника и стрелят общо 54% от игра, 50% от тройката, 9 от 18. И имат повече, според мен, доста повече борби в нападение под кошта на Академик, където е техното предимство. И предимство съответно им е добрата изстрелба и добрия процент, който... Да, борбите в нападение са 6 на 2, напълно си прав. 4 от които на Дивол, на моя приятел. Дейвид Полтън. Значи той това... Единствено това, което може да прави, да пази, да се бори и е наистина много полезен за отбора на Балкан. Но пък сега има трета част, ние сигурно ставаме вече досадникът от, наистина, както казваш ти, старчетът от Мъпе Чол, но третата част тя горе-долу връща един отбор в матча или горе предрешава така на 60-70% матча. Но 10 точки не са разлика, която не може да бъде свалена. От тук нататък зависи как се справят защита, особено защита играчите на Академик, но пък и отбор на Балкан трябва да си подсигури матча, защото 10 точки са една комфортна предина, която просто трябва да я поддържат и тя трябва да я поддържат не само с нападение и стрелба отвън от тройката, а трябва малко според мен да минат и на ниския пост и трябва да пазят както пазаха до сега добре, макар че не са пазни чак толкова добре, защото отбор на Академик им вкарал близо 40 точки, 39 точки. Джордан Калахан, Венци Петков, Христо Захариев, Дивон Вашингтон с три лични нарушения, Игор Кесър започват за Балкан, също тях Сашо Груев, Васил Бачев, Мартин Дурчев, Димитър Димитров и Никола Маравич. Изключително важна част. Днес, въпреки трите нарушения на Вашингтон и въпреки, че Венци Петков не избухва така като миналите мачове, Джордан Калахан и Игор Кесър обаче водят брилянтно нападението на Балкан. Смениха си хората. Зе го Маравич, зе в... Зе Маравич, зе Вашингтон, обаче Бачев остана в междинна позиция и остава Игор Кесър сам, който вкара тройка.
След това Димитър Димитров използва това, че Вашингтън е с 3 фала и го нападна под коша. Ами ако го нападат само Вашингтън с 3 фала, той няма да бъде чак толкова агресивен в защита и ще може да вкарат лесни кошове, а пък и могат да го натоварят. Петков. Ето го това голямо сърце на Венци Петков. Отново през човек, въпреки че закъснява малко Нитко Димитров, но се хвърли, дигна ръка и успява въпреки това Венци Петков да вкара разликата. Ако продължава така да стреля Балкан, според мен няма да имат абсолютно никакъв проблем, но това е абсолютно невъзможно, защото в края на краища идва и умората, идва вече и по-малко по-сериозна защита отбора на Академик. В тези първите две атаки, които вкараха две тройки отбора на Балкан, не показва с нищо, че е готов да се бори, да се бие до края на защита. 11 от 20 са опитите на Балкан. Ами, виж погледни колко атаки имат долу под коша. 17. Въобще за две точки. Да. Като не забравя, че 17 атаките имат 5 или 6 атаки, които са един на един на бърза атака и в транзиция. Браво на Марвич, как изби тази топка. Много хитро. Вашингтън искаше нарушение на Марвич тук. Не го получи. Иска и също и на Бойша Видич. Припомням ви съдиите. Ивайло Расиловски, Николай Цинцерски и Слав Чунучев. Комисар е Борислав Пелтеков, нарушение на Александър Груев срещу Вашингтън. Добро тактическо нарушение, остана Вашингтън на ниския почет от него. Ако бяхме подали, ще този път да му да изиграе със сигурност. Първи фаул на Сашо е това. Две тройки и два коша. Две тройки за Балкан, два коша за Академик Бултекс от началото за минута и 35 секунди в второто полувреме. Не внимаваше много Марович. По-скоро търсеше позицията, колкото гледаше топката и затова не можа да пресече. И сега извърши нарушение срещу Игор Кесер, което е второ за него. Венци Петков към Закария. Влиза на контра за слон. Вашингтън не получи. Отново Петков. Джордан Калахан, хубав кръстосен дрибъл. Отново към Игор Кесер. Една добра защита, защото Игор Кесер тук също сбърка, иначе добра защита за Академик. Това, което трябваше да направят, и те продължават да играят по същия начин отбора на Балкан, беше на ниския пост Вашингтън срещу Дурчев. Топката може да му бъде подадена, но Венци Петков приеда да пробие, да търси отворена стрелба пак от тройката. Но пък и отбора на Академик се справи тази атака добра защита. Пак Димитър Димитров ще напада Вашингтън. Това е флопи. Това е флопи. Тук всъщност по-скоро добро решение на съдиите за Балкан, защото иначе трябваше да има техническо нарушение за Вашингтън, който е четвърт. Ами трябва да го предупредят първо, защото това е флопи. Атаката не беше чак толкова. И това, което направи Димитър Димитров, абсолютно беше разрешено от правилника. Той си намери място, но в никакъв случай. Ето един. Ето. Абсолютно флопи, няма кой да го... И тук трябва да има... Да, макар че има контакт. Има контакт, но ако обърни внимание, че след контакта... Вашингтън отскача един метър назад. Не по време на контакта. Той спря Митко Димитров на първата му атака и след това падне назад. Ето го тук хвалът на Бачев и тук и посегна и Марович, и Митко Димитров. Всъщност Бачев беше най-малко виновен в тази ситуация, а щеше да го отнесе той. Ето, в такива ситуации, когато остават 4-5 секунди, трябва да изиграеш една защита 1-1, за да може да върши добрата атака. Оп, двоен дрибъл. Тук вече имат претенции. Тук свириха трети фаул на Марович. Нека да го видим. Има фаул. Той с цялата си ръка удря в гърдите. Значи има фаул на Марович. Няма какво да... Има.
Изнерви се много обстановката. Двата отбора посоки... имат претенции. Да, и двете посоки имаше грешки. Имаше двоен дрибъл, след това имаше фал, който не се свири и тук като Балкан. Сега е фала, който свираха. Не трябваше да реагира така играчите, според мен, на Академик. Вашингтон сега опитва да спре Маравич. Маравич загуби много време и накрая върната топка. И сега Маравич ще бъде сменен. Ами аз не разбрах защо не влезна на ниския пост Митко Димитров, когато той вкара два пъти подред на Вашингтона. Трябваше Маравич да играе. До него беше Бачев, толкова близко беше, просто трябваше му чукне топката. Отново започнаха да играят малко по-бавно, малко по-еднотипно и след подаването на топката на ниския пост няма движение, няма пресечка, което беше в началото, ако изпомняш два пъти Бачев заби топката за добра пресечка и добър заслон. О, какъв пас на Кесър! Там Вашингтон, изключително красиво изпълнение! Пак закъсняло действие в защита на пловдивчани. Димитров към Бачев. Хубав пас. Бачев с 12 точки. Разликата пак свалена също на 12. Това е една от малките ситуации. Наистина много добре изиграна от Балкан, която е за нисък пост и заслон на високия човек. И сега и Захариев с тройка. 12-та тройка. За Балкани трета от началото на тази трета част. Фаул на Захариев, втори, първи за Балкан в второто полувреме. Отбора на Академика в бонус доста време. Вече мисля, че минути и половина-две. Да, два от фаулете бяха. Но пък продължават отбора на Маравич. На Балкан продължават с своите стрелби отвън и те наистина са доста успешни. Процент им е наистина много впечатляващ. Тройки от 21 опита. 57% някъде. Груев получава чедър от Кесър. Бачев ще вземе топката, но тук сега трябва да се стреля. Отсъдено обаче е нарушение на Захариев. Трети фаул на Христо Захариев. Два последователни фаула на Захариев. Същия фаул Цицърски трябваше да свири тук на Вашингтон срещу Груев, когато свири след това техническо нарушение на пейката, защото беше абсолютно идентична ситуацията. Даже този фаул в момента, който го свири, е много по-малко фаул от фаула, който свири, който трябваше да свири на Груев. В край 14 секунди. Отлична добра защита, на Балкан. Добра защита, отлична защита на Балкан. Забавиха се много играчите на Академик. Имаха ситуации, в които можеше да топката да бъде изстреляна. Държа е доста дурчива в ръцете си. Имаше 2-3 ситуации, в които можеше толкова да влезе на ниския пост. Можеше да мине през Митко Димитров. Можеше да мине също и през Бачев. Има доста нерви, доста нервно напрежение в играчите на и в щаба на Академик. Трябва малко да усмирят, има още 15 минути. Разликата е 15 точки, наистина неприятна е, но в никакъв случай не е нещо непоправимо. Забави се Холтън, сега Калахан. Секул влезе в игра за Академик Бултекс 99. Сега нещо чудно да има 24 секунди в нападение, но не! Точно в последната секунда Джордан Калахан бележи! Още една тройка за Академик Бултекс 99, 18 точки за Калахан, който днес играе един от най-добрите си мачове в първенството въобще и най-добрия от началото на прави впечатление, че имаше две ситуации подред, в които беше Холтън под кожа сам срещу Секулов, мисля, че беше. И пак не му я подараха, просто това като е начинът на игра на отбора на Балкан. С тази повая, с която имат, те успяват, да, оправдане техния начин на игра,
процент. Това е 13 или 14 тройка? 13 от 22, 59%. 61% за две точки. И 50% от фаул. 20 доби, 18 асистенции, 7 грешки. Вече 12, не, вече 10 грешки за Академик Бултекс. Ами, 16 на 8. 16 на 8 е до сега резултата в първите 5 минути на третата част. Отбора на Балкан защитават предимството, което беше, макар че имаха и варианти отбора на Академик, но изпуснаха своите шансове. Просто не играят добре в защита. Не се справят добре с стрелбите. В момента определено всичко се играе само отвън. Много рядко една ситуация има за 5 минути, които имаше алео пас от Кесър към Вашингтон. Така че трябва да се ориентират и трябва да бъдат по-агресивни в един на един. 18 точки, най-голямата разлика в матча. За втори път я виждаме. Секулов срещу Калахан. Балканци и юнаци се скандира от публиката. Бачев веднага стреля от тройката и бележи. Това е трета тройка за Бачев от 6 опита. И общо пета, 5 от 11 са Академик Бултекс 99. По принцип, като погледнеш, реално не е лош процент. Това е над 45% е 5 от 11. Да, те стрелят 61% за две точки. Но имат 36 стрелби в този матч. 37-та беше това срещу 40 на Балкан. Нарушение на Калахан, второ, трето отборно. Ами тук малко, че Лисекулов изпусна ситуацията, в която беше сам Дурчев. Това са мини ситуации, в които могат да се вкарат лесни кошове в лесни точки в разредена защита. Той тръгна да минава през двамата, през Холтен и през Калахан. Нормално да му направят фал, все пак отбора на Балкани има да дава още един фал. Манюел Джонсън се върна на пейката, след като беше изгонен първото по време от Асен Николов. Айзея Юмипик не може да влезе, светклавична контракция на Балкан. И ето ви пак. Ами не разбрах защо Ваклилов не се върна. Независимо, че Митко атакува, той падна на земята. Ваклилов не се върна, остана при твоя човек да го пази. И затова сега ще бъде сменен от Джонсън. Бачев тръгва. Трудна стрелба на Бачев. Петков успява да се пребори. Пак шанс за бърз преход и тройка. Лесни три точки. Калахан пропускано. Ето го отново Холтън, човекът, който в тези мачове е напомнен на легендата на Балкан Венциславов. Човекът, който беше истински октопод под коша и обираше всички топки, особено с много голям усет към борбата в нападение. Сега крачки. На него му беше достатъчно топката само да я пипне с два пръста и вече никой не можеше да я вземе. Само придърпваше. Мирно праха му вече го няма до дълги години сред нас. Дъщеря му е една от двете му дъщери на секретарската маса. Виждаме всеки матч. И винаги си спомняме за Венци, който беше едно наистина злато момче. Димитър Димитров, сменен сега от Манюел Джонсън и Александър Груев ще влезе на мястото на Ваклинов. Ниска петица за Академик Бултекс 99. Поред мен е сериозният проблем с Айзея Юмипик. Той вече да. Даже и не се загрява отстрани. Сигурно има някакъв проблем с кръста или нещо от този топ. С кръста, според мен. От всички движения, от начина по който го раздвижваше физиотерапевта, това са изводите. Павел Иванов влезе за Балкан и Балкан са всъщност петица с 4 ниски. Само Джонсън и Вашингтон един срещу друг. Сега Секулов опита да се пребори над хитрен там от Венци Петков, след това аут. Виждате Асен Николов. Страшно желание в него да види отбора си на финал. Много ми е интересна тази ситуация да видя. Но няма да я даде камера, сигурно я хваща. Защото не разбрах как треньора на... Ето това е. Такава защита, която се играе. Агресивна, която пресираш хората. Крадат се топки. Според мен отбора на Балкан по начина по който играе, а и по начина по който играе горе на Академик, отбора на Балкан си подсигуриха финала. Абсолютно заслужено в този матч. Нещата, че има още 12 минути. Нямат просто, не виждам да имат някакъв импулс отбора на Академик. А той импулсът трябва да дойде първо от защитата. Те просто играят много разпиляна защита. В нападение не са организирани. Има такива проблясъци един на един само. И това според мен е само от това, че Балкан в края на краища в
при тези 17 точки, които бяха и 19 бяха при този кош на Закулов, започва аристократично да се отнасят към защитата. Малко се поотпуснаха, особено в 1-1. Вашингтон срещу Джонсън. Сега това е нарушение на Джонсън и две точки на Вашингтон. Иска крачки Васко Михайлов от пейката на Академик Bulltex 99. Но ето ви пак 19 точки разлика. Маравич ще се върне на терена на място на Груев. Търсят евентуално някакво ръстово превъзходство, но веднага, естествено, Небойше Видич не спи и връща Игор Кесър, който пък ще смени Джордан Калахан, безспорния играч на мача до сега. 20 точки за Калахан с много добър процент при стрелбата. Джордан Калахан днес е 4-7 от тройката, 4-6 за две точки. Има 6 асистенции, само една грешка, най-висок коефициент от 20 от всички баскетболисти. Ако в този мач трябва да има играч на мача, това е той. Лошен, че това е един от другото от най-силните му мачове, сега, които аз съм гледал. Да, със сигурност. Един от най-силните, откакто дойде и най-силният плейоф. Хубав пас отново. Много хубав пас на Дурчев. Дурчев е... Днес Дурчев е гардът на Академик Bulltex 99. Но трябва да почне да атакува малко, трябва да почне да вкара, то него, той него, губят са неговите точки, които все пак... Да, има само 6 точки, 6 точки, трябва да вкара поне още 2 или 3 тройки, с които да върне отбора, в, да помогне на отбора. Само асистенция няма как да стане тази ситуация. Излиза за малко Дурчев. Груев го сменя. Опитват да пресират Пловдивчани. Не се хвана на заслона Сакулов, избегна го. Петков спря дрибала. Тръгва обаче Павел Иванов и тук грешка на Павел Иванов. Абсолютно, да. Бърка тук. Сакулов Бачев. Маравич взима борбата в нападение. Джонсън пробва тройка. Много дълга стрелба. И това е фаул на Сакулов срещу Павел Иванов. И това са, може би, дори два наказателни удара. Ами да, да. Два са. Джонсън излиза, Димитър Димитров се завръща. Сакулов и Бачев. Влезе Маравич, отличен пас към Димитър Димитров, красиво изпълнение. Много малко са тези изпълненията, много малко са комбинациите между Маревич и Димитър Димитров. Двамата казаха, които вървят преди, изключително да, добре. Да, двамата се познават много добре, имат някакво такова усещане помежду си, когато играят, но той много малко използва това. Това е може би първото нещо в този мач специално, коридор за Петков, в който те изиграха такава ситуация помежду си. Фортенбъри. Фортенбъри не се с 0 точки, но при тази разлика, ето го първия му кош. Няма значение. Няма го Маравич. Няма го Маравич от слабата страна. Груев за 3, къс шут. Но след това опита да си последва топката и това помогне на Маравич, да, плесне, за борбата плесне, в нападение. Да. Четвърта борба само за Маравич и 8 точки в днешния матч. Дурчев сега ще се върне на терена, но по-скоро той ще се върне за началото, да, на четвъртата няма да има част. Няма да имат, според мен, атака отбора на Академик. Петков пропуска и той си взима борбата. След това сбърка паса. 75 на 58 след 30 минути игра. Балкан са на 10 минути от финала в Националната баскетболна лига. 24 на 19 в тази част за тях. И това, Георги, което на мен ми прави, всъщност даже не 24, а 26 на 19.
ми прави впечатление, че и в първата, и в третата четвърт Борен академик Бултекс показва зъби, обаче проспива първите 2-3 минути. Ами, те това достатъчно в първите минути разлика да стана стана 16 точки. Ако в първите 5 минути е 16-8. 8 точки разлика си направиха, стигнаха разлика в Борен на Балкан. Те трябва да бъдат... Един матч не се играе 5 минути, 6 минути, една част, втора част. Той се играе 40 минути, докато свири съдята края на матча. Те имат своите шансове, трябва да се борят до края, защото както имат процента на Балкан над 50% или 60% сработа от тройката, това може да случи и сега, но трябва да пазат. А те не пазат. Те нямат част, която не са получили близо 20 точки. Да, те си развалиха процента от тройката, 54 е вече. Ами, значи, 13 от 24, защото беше 13-22 и хвърлиха две такива малко значи, безотговорни. Средно отбор на академик е получил по 25 точки на час. 28, 21, 26. Аз говоря средно. Да. 75. Средно е получил по 25. С когато получиш 25, трябва да извадиш някъде над 70% стрелба ти и да вкараш примерно повече, за да можеш да имаш шансове да победиш. Но от друга страна пък балканци изиграват много добре своите козове, изиграват ги по начин, по който е най-добрия за тях. Независимо, че аз лично смятам, че имат и някакво преимущество и на ниския пост, но с този процент, който имат, с тази скорост, която играват, тази започнаха да пазят, вижте, пресекоха две топки в защита подред, дигнаха разликата на 20 точки. Играят по начина, по който им позволяват отбора на академик. Начало на четвъртата част. Сашо Горой, Васил Бачев, Мартин Дурчев, Димитър Димитров и Маравич и Юми Пик, очевидно не може да влезе в игра. Венци Петков, Христо Захариев, Брендан Фортенбъри, Вашингтон и Кесър. Бачев тръгва отново на този пробив. Ами можеше да поладе. Беше Фортенбъри, беше Брендан с Маравич. Ако беше му е свалил, смятам, че ще бъдат много лесни две точки. Много мини ситуации спускат академик. Макар че Балкан добре сменяват играта с пълни смени. В случай и Брендан Фортенбъри беше пред Маравич. Не беше толкова лесен паса, но поне можеше да се опитат. Захарев сега пропуска под коша. Имаше фаул тук, между другото. И пак Бачев, изключително хубави пробиви ни показва днес. 75 на 60 и прекъсване сега за отбора на Балкан. След 48 секунди игра в четвъртата част, но така или иначе не бойше види, че имаше запазени 3 таймаута и нищо лошо да използва един точно в този момент. Ще използвам, защото отбора на Балкан след тези 17 точки, които бях поведоха след тази атака, която беше, макар че имаше съмнение за фаул срещу Захариев, започва много така лежерно с нас към стидата. Един дрибъл от там, поемане, втори пас, няма ротация, няма помощ. Две лесни точки. Трябва да се обърнат внимание и те на защитата си, макар че когато води с 15 или 17 точки, защитата вече отива на заден план. Венци Петков пропусна тази тройка, но в момента това не е от кой знае колко жизнено важно значение. Времето лети, то работи за Балкан. Има още 8 минути, 9 минути близо. Една-две добри защити и една-две добри отиграни атаки. Може разлика да падне под 10 точки и тогава вече трябва да мислят Балкан. Ето как трима души от Балкан скочиха за топката. Кесър и Захария. Ами имаше митко пространство, можеш да влезне под коша. Отличен пробив отново на Фортенбъри. Отличен.
казахме, че няма точки и ето как избухна на два пъти. Много атлетичен, много бърза първа крачка. Хубаво се спря през човек. Поработи и за нашите кадри. Виж къде е Бачев зад него. Да. Той просто го съпровождаше. Той трябва да се върне пръв Бачев. Това е неговия човек. Да, за съжаление, въпреки че Васко Бачев е изключително полезен в нападение, направи няколко много красиви неща. Той има като че ли недоизградени съвсем навици в защита. И това видяхме и в мачовете за Балканската лига срещу Башкими. Закъсня Дурчев да подаде вляво отново да върне на Груев. Сега Маравич влиза срещу Вашингтон. Маравич е вече с 4 фала, но успява да се намести хубаво и вече е с 10 точки. Много малко, много малко са такива ситуации, в които отбора на Академик играе и има идея за какво става въпрос. Въпреки, много хаотично. Да, въпреки това, техните точки под кожа са 40 срещу 30. Но това малко ще ги стопли накрая. Кесър, падайки на земята, стреля. Митко Димитров продължава да е активен. Пета борба за него. Ето сега тройка. Отново, отново на Бачев. Бачев и Димитър Димитров са вкарали 38 от тези 65 точки, заедно с Маравит 48 от 65. Трябва да малко да се коригират отношението към защитата и към нападението играчите на Балкан. Не може само тройки да стрелят. И не могат така да остават свободни играчи, които да атакуват и да стрелят сами, ако искат. Ето, пак има предимство. Борба в нападение. Има предимство тук Митко Димитров за спа. Може да вземат борбата. Имат предимство в... И отново форта. Имат предимство в... в нападението. В това, но по някакъв начин трябва да сменят нещо. Ето. Ай. Не пазат. Не пазат. Тази ситуация беше мини ситуация, в която ако бяха взели борбата и бяха вкарали една бърза атака, разлика да отиваш на 11 точки, а 11 точки 7 минути до края на мача е абсолютно преодолима разлика. Но пък и отбора на Балкан започнаха, те мислят, че този мач времето ще свърши е така, само ако просто владеят топката 20 секунди. Те трябва да си обърнат внимание на защитата. Може би в този момент трябва да знаят и едно нещо. Отбора на Академик няма какво да губи. Ще почнат по-рискови стрелби. Ще почнат тръби в 5 секунда, 10 секунда. Но пък и това има шанса на Академик. Да стигат, да стесат малко защитата, да си подсигурят борбата и да тръгнат на бърза атака. Джордан Калахан се върна в игра. Игор Кесър излезе, Захариев остава на терена, въпреки че в началото поне че да го смени и него Видич. Разиграва се Брендън Фортенбъри. От момента, в който казахме, че няма нито една точка, той вече има 10. Все в тази част. Края на предишното и в началото на тази. Спря дрибъл Димитров веднага към Маравич. Ето го това, за което говорим с тебе. Ама това се случва много. Това е, може би, не може би, сигурен съм, че това е втора ситуация. Първата, когато бяха двамата, се си подадоха един към преди малко, това е втора ситуация между двамата. А те са много силна двойка. Груев срещу Петков. Петков тръгва тук на пробив. Вади към Вашингтон. Вашингтон закъсня там Маравич, но ербол на Вашингтон. Сега... Фал на Вашингтон. Да. Фал на Вашингтон, който не знам. Ето това е проблема. Фала трябваше да го свири Ивал Розиловски много по-рано, за да няма такива реакции, да, от страна на публиката. Пусна авантаж. Да. Пусна се авантаж и ето го фала. Да. И тук Венци Петков, понеже тръгна да краде топката, да, Розиловски вече свири, да, фала. Да, в същия момент обаче Груев е загубил равновесие от фала, който беше направен от Вашингтон. Сега Груев е сменен от Секулов. Точките на външните играчи, с изключение на Бачев, се губят на половничани, да, днес. И то повече точките на... 6 на Дурчев, на Дурчев и 5 на Груев, както и 2 на Секулов. Пак Димитров. Успя пак добре да се измъкне. 20 точки за Димитър Димитров, даже 22, простете вече. И пак 12 разлика, 5 минути и 20 преди края.
Сега Митко Димитров бутна в гръб Вашингтон и ще играе сам до края. Отиде от единия до другия кош. Разликата отново е намалена на 10 точки. Трима човека от отбора на Балкан останаха. Окей, приемам, че Калахан имаш някакъв проблем, той спря от удара. Какво прави Вашингтон тук? Какво прави Фротенбъри? Остана само един. Той беше, мисля, че Венци Петков се върна единствено. 17 за Академик Бултекс, 99 в тази част, от 56 до 73. Срещу 10 точки за отбора на Академик на Балкан. Правим чест на момчета на Академик, макар че разликата беше 19 точки, се борят до края и стигнаха до 10 точки, където в тези 5 минути абсолютно всичко може да се случи. Между другото, аз много раничко ги отказах, като казах, че матчът почти е приключил, но при 19 точки те не показаха нищо нито на сите нито в нападение, че са готови да се опитат да променят матча. Петков сега. Отново бавна игра, отново позиционна игра. Един пик енд рол и си чакаме отворена стрелба. Калахан към Петков. Спрях кървачката на Балкан. И отново обаче борба в нападение. Ето пак тройка. И още една борба в нападение. Не може се. Тройка и то имаха още 10 секунди до края на атаката. Фаул на Сакулов. Добър е този фаул, добър е. Но смятам, че в този момент на терена трябва да бъде Груев. Има опит, има рутината, има сърцето да стреля и да вкара някоя тройка. Може да измисли нещо. Това е вече мое мнение. Решението си вече е изпълно на щаба на отбора на Академик. Уби ги второто по време, Фортенбъри. Да. И отново Балкани имат петима души с 10 и повече точки. С трима за Академик Бултекс 99. Браун е Димитър Димитров. Отново две точки за него и фал. Добре изигра ситуацията. Отбора на Балкан разчита само на тройки и евентуално на грешки на отбора на Академик в нападение. Трети фал на Фортенбъри. 26 точки за Димитър Димитров. От 26 точки, 6 борби, 2 асистенции. И ето го Груев сега ще се върне на терена. Отново разликата е намалена на 10. На 11 е резултата за Академик Бултекс 99 в тази последна четвърт. Трето лично решение на Димитър Димитров, трето и за отбора на Академик Бултекс 99. И в частта. Има тук фал на Митко. Просто тръгна, подложи се, той сам се призна, дигна ръката без да коментира. Но пък и напрежението е толкова голямо. Смятам, че в тези ситуации отбора на Академик изпусна доста моменти, в които можеше разликата сега вече да е под 10 точки. Ето за това говорим. Едно на едно. Едно на едно просто остана на място Дурчев. Трябва по някакъв начин в тези минути, ако искат съответно отбора на Академик да се върнат в матча и да имат някакви претенции да върнат серията, трябва да пазят малко повече един на един. Докато това е първата ситуация под коша пробив на Захариев, може би не знам от колко време. Опита се Митко Димитров да избие топката. За малко. За малко да има и две точки полза на Балкан. Хубав пас отново към Димитров. Захариев го пази, Димитров днес е истинска машина. Ами и има вече 29 точки. 3 минути до края, 3 и 10. 10 аванс за Балкан. Категорично тази четвърт ще бъде спечелена
от Академик Бултекс 99. Те имат 20 точки вече в нея. Срещу 14, 20. Първа атака на 16. Първа атака на лоу пост за 35 минути. Защото имаше една първата атака на Кесър в началото на полувремето. Отново Димитър Димитров. Отново предбори съперниците си. Ами единственият е той. Той е в момента, който държи отбора на Академик. Бори се, опита се да пази, атакува много. Вкара, мисля, че това му е 30 точки или 31. 31 има вече. Не знам колко борби има, сигурно над 10 борби има. 7 само. 2 в нападение, да. В нападение. В нападение има 2, общо 7. Да, общо 7 борби. Трябва по някакъв начин всички да почнат по някакъв начин да му помага, да му опонира, защото тук днес се загуби, независимо, че подаря доста добри топки на ниския пост. И добрия асистент имаше Дурчев, но той има 6 точки. Той не е вкарал кош от... Има, че трета част няма кош. Да, има общо 35 минути близо. Да, 35 минути игра с 6 точки. Той е чувството от коносица. Там се губят тези 10 точки, които трябва да им липсват на отбора на Академик. Но пък погледни резултата. 90 точки. 2 минути и 40 до края. 90 точки. Защитата на Академик не е тази, която трябва да бъде на отбор, който иска да си върне загубеното предимство в плейофовата система. Плейофовите мачове. ...22-15 в третата четвърт за Академик Бултекс 99, но само 2 минути и 39 секунди до края, в които те трябва да ликвидират този пасив от 10 точки, за да пратят матча в продължение, евентуално да завършат серията у дома. Нещо, което не изглежда много-много вероятно, много, докато не свърши да, матча. Да, нереални неща, много се случват се много и много неща сме виждали, които се случват, но... ще им е много трудно, ще им е много трудно. Аз това ти казах и при 19 точки разлика, вече 19 точки разлика и то в края на четвъртата част е много сериозна разлика. Изключително изпълнение на Захариев, потърси контакта с Митко Димитров, смани ръцете във въздуха. Ето ги тези стрелби, за които ние говорим. Еми това трябва да знаете, играчите на Балкан, че такива стрелби от тук нататък ще бъдат много. И трябва да се готови за тях, както видяхме сега не са готови. Бачев, 21 точки. Естествено, Захариев не бърза. Коридорите бяха запълнени, нямаше как да пробива. Продължава да играе с топката. Фортенбъри търси тук. Също от слабата страна да бъде видян. Не беше. 4 секунди остават до края на нападението на Балкан. Калахан ще вкара топката в игра. Венци Петков, Захариев отиде да получи. Веднага връща към Джордан Калахан. И пак борба в нападение. Ами, Калахан беше сам. Не знам защо тръгнаха да добират. Ето сега беше. Това беше ясно. Това беше ясно. Фаул на Груев срещу Вашингтон. Естествено, по-добре да направиш такъв фаул. И да разчиташ на пропуск от линията. За сега единствената част, минута и половина преди нейния край, в който Балкан не са вкарали повече от 20 точки. Само 17. 9 от 15, 6 пропуснати наказателни удара. 10 от 16. Малко тук ви закъсняха с агресията си отбора на Академик. Груев отново тръгва. Бачев веднага стреля. И може би вече след тази пропусната стрелба. Ами, не използваха. Нарушение на Бачев, за да прати Фортенбъри на изклинията за изпълнение на наказателно. Или да използва малко повече време в часу. Оставащите минути и 11 секунди до края. В този целият матч, защото според мен матчът приключи, той приключи още при 19 точки, имаха някакъв шанс при 10 точки, 5 минути до края отбора на Академик, но не успяха се спазва за защита. Отбора на Балкан въобще не разреши на отбора на Академик да победи нито един път в целия матч. Контролираше матча, стигнаха до 20 точки, 21 мисля, че беше най-голямата разлика.
От друга гледна точка пък отбор на Академик не се предаде до края. Бориха се, стигнаха до 10 точки разлика, че ли малко късничко стигна от тази разлика, като малко късно започнаха своите агресии в защита и в нападение. Но това е каквото е, така че има още минути 11, в която 12 точки разлика, просто не виждам какво може да се случи. Последно това... прекъсване сега за Сен Николов. Наистина 12 точки разлика е прекалено много за 71 секунди, но няма как. Трябваше просто да не заспиват в началото на матча и в началото на второто по време играчите на Академик Бултекс 99. Тогава нямаше да се стигне до два пъти разлика от 18, един път 19 да, точки. Но това е защото те разрешиха тази разлика да бъде. Не се отнесаха чак толкова сериозно към защитата. Нападените им бяха малко по-хаотични. Видя, че когато вкараха топката 5 пъти подред на Митко Димитров долу на ниския пост, когато започнаха Митко Димитров и Маравиш да имат комуникация помежду си, да си подават топката, вкараха 10-12 точки подред. Не знам точно какво чакаха, но в този матч Юми Пик не играе, контузия. Имаше проблем с Джонсън, който според мен може да даде малко време на Митко да почине. Митко е всеки матч по 35-37 минути. От друга гледна точка губата точките на Дурчев, който е точконосец в този отбор. Има само 6 точки за над 35 минути, както казвате, игра. Също точките се губят и на Груев. Груев с не знам с колко точки, но е под 10 точки. Груев е само с 5. С 5 точки. За сметка на това, Димитър Димитров е вкарал 34 от 86. Бърз фаул. Фаул на Дурчев. Пореден добър матч на Митко. Пореден добър матч и то в ситуация, в която играе, според мен е играл над 30 тип и той до там някъде. 33 минути, да. 28 секунди, да. Някъде около 33-40. Мисъл и той ще изиграе до края, ще бъде до 35 минути. Само че днес той успява да се запази от фалове и виждаш ли, когато един играч играе с главата си, запази от фалове, как може да бъде полезен за отбора си. Вкарал е 14 от 17 за 2 точки и 2-0 от тройката. Тоест обща стрелба 15 от 19. Това е коефициент 36, 7 борби, 3 асистенции. Минаха 20-те точки. Христо Захариев не пропуска, 16 за него. И пак Димитър Димитров, Маравич се бори. И бележи 16 точки за Маравич. Маравич, освен 16-те точки, има и 5 борби, 3 от тях в нападение. Фал веранда на Груев 50 секунди преди края. Просто за да пращат пак хората на линията. Ами това е единствения шанс. Това е единствения шанс да изпускат, бързо да атакуват, да вкарат тройки или даже тройки да вкарат кош и пак фал. И когато имат това, защото според мен тази ситуация, когато Митко изстреля, тя не беше много за стрелба от тройката. Има човек пред него. Когато има толкова малко време до края, всяка стрелба на практика оправдана. Но иначе, да, не беше най-разумният вариант. Да не вземе да смени Видич Христо Захариев. Няма. Захариев пропусна втория фал. Така че не знам на кого на място щеше да влиза Кесър. Сега нарушение на Холтън срещу Груев. Това обаче е четвърти фал за Балкан в тази част, 44 секунди преди края. Ами това са два фала? Да. А, не. Не. Не са два фала, четвърти фала. Не? Аз мисля, че тръгна да атакува. Че тръгна да атакува. Отказа се от смяната си. Видиш, върна да, Кесър. Тръгна да атакува, мисля, че тръгна да атакува Груев да поднася. И смятах, че ще дадат два фала. Но... Хубав резултатен матч. Стъпи лошо Вашингтон при приземяването. Фал на Дурчев. И пак Захария ще изпълнява два. Тук нещата вече са ясни. Само въпросът е какъв ще бъде крайният изход от този двубой като резултат. Захариев продължава от фала. Той е вкарал 6 от 7 опита.
Има вече 18 точки. Ето е стопната и 25-та за Балкан в тази част. Сега Кестър сменя Вашингтон. Дурчев с борба в нападение. Сега е Бачев към Димитров. Димитров също пробва тройка. 37 точки за Димитър Димитров. Феноменален матч за него. Изключителни изпълнения. Сега Бачев извършва една нарушение при изнасянето на топката срещу Брендан Фортенбъри. Това е четвърти фаул за Васил Бачев. Още едно нападение гарантира той на отбора на Академик Бултекс 99. 33 точки вкараха в тази част Академик Бултекс 99. Това говори първо, че е закъснял тяхната атака. Закъсняла и второ, говори, че отбора на Балкан въобще не си дава зор защита. Какъв резултатен матч? Това са близо 200 точки вкарани в плейоф. Трети матч важен, в който в много от матчовете такива случаи се случва, че се вкарат по 70, най-много 75-70 точки. Няма да атакуват Академик Бултекс 99. 102 за Балкан, 91 за Академик Пловдив. 3-1 победи за Балкан. И те са първия финалист в шампионата на Националната баскетболна лига през сезон 2017-2018. Джордан Калахан с 20 точки, с 19 Христо Захариев, 17 Брендан Фортенбъри, който не беше вкарал през първото по време нито една точка, но избухна през второто. 16 за Игор Кесър, 14 за Дивон Вашингтон. Петима души от Балкан с 14 и повече точки. Феноменален матч на Димитър Димитров. 37 точки за него. Димитър Димитров остана на терена почти 35 минути. 37 точки, 8 борби, 3 асистенции, коефициент 42. 4 фала срещу него бяха отсъдени. Васил Бачев избухна с 21 точки и Никола Маравич направи поредния си добър матч. Фортенбъри беше играчът, който държеше второто по време отбор на Балкан. Да. С 17 точки, като както казвате, нямаше кош в първата, т.е. точка нямаше вкаране. Така че той беше в основата на това Балкан се държи тази разлика. ...27-33, спечелена от Академик Бултекс 99, единствено последната част, но те вкараха 20 в първата и по 19 в втората и третата. И въпреки всичко заслужават поздравления. Техният спортен директор Тина Димитрова също слезе на терена да ги поздрави, защото те изиграха един най-силен, може би, сезон за тях. Бронзовите медали са на хоризонта, сега да чуем обаче Небойша Видич, който ще се бори за златото. И така, господин Видич, Балкан стана първият отбор, който се класира за финалите и го направи по категоричен начин. Как ще коментирате този матч? Я ще речи няколко речи от цяла серия. Ще кажа това, което казвам в цялата серия. Не беше лесно. Играеме срещу добър отбор. Кой видите, има няколко добри играчи. Отбор, който има няколко много добри играчи. Паче е Димитър Димитров, игра цялата серия отлично. И в този матч играха много добре. Има шутерски потенциал. Имат шутер потенциал с голям през стрелбата. Доста вара. Отбор, който играе доста добре, а ние пък имахме моменти, в които играхме доста припряно. Имаше някои съдийски решения, които ни изнервиха малко. Но както казах до сега, ние се опитваме да... Нали, с победите си, които побеждавахме Лукойл, мисля, че не искам да обиждам отбора на Пловдив, но тези победи през сезона ни показаха, че сме по-класни отбори и заслужено сме в финала с всичко, което направихме. Сега имахме добър сезон и мисля, че всички зрители на баскетбола могат да разберат, че това е реално. Единственият цял матч, който съм гледал, беше тази вчера. Защото обикновено се имаме тренировки,
стречинг. Той е единия, който съм гледал. Това е единственото, което гледах цялата, другите просто малко. Това мисля, добре, за но мисля, че е много хубаво за българския баскетбол. Просто да са сви мечеви. Че всички мачове да са мечеви, неизвестни. Толкова нерешени, неизвестни, че не се знаят резултатите. Да сва четири фактора. И мисля, че това продължавам да си кам, че с тези всички четири фактори трябва да са на ниво. Играчи, публика, играчи, треньори и разбира се служебните лица. Благодаря. Това е нещо, което чуваме често от Небойше. Видиш, той е прав. Ние наистина отделихме много време двамата с Георги в коментари за съдиите. Сега опитваме наистина в тези решителни мачове да сме по-обрани, защото в крайна сметка и на съдиите не им е лесно. Ние говорим и с тях. Мисля, че имаме добра комуникация и целта на всички нас е баскетбола да изглежда по-добре. По принцип е така, само че не разбрах точно за какво каза, видиш за баскетбола къде, защото преди чух една друга държава, сега чувам за България, сигурно вече припознал България, но това е друга тема, няма се закачам с него, защото в интерес наистина дълго време мълчах, но не може един треньор, който получава и работи в България и си получава парите, възнаграждението от България и българският баскетбол му дава шанс да работи, да ни сменяват имената на държавите, но това е друга тема. Да, Радина, не ти работи май микрофона в момента, така че не знам, я бак. Сега okay. Вече работи. За щастие, господин Николов, далеч беше от това, което искахте, мисля, този матч. Поне в някои части от него и заради това стигна и до тази голяма разлика. Не, момчетата се бориха, аз съм доволен от усилията, които хвърлиха в мача, но отбора на Балкан беше много уверен и победата, трябва да отдадем заслуженото за победата и на тях. Бяха уверени, агресивни, с добър процент имаха от стрелбата за 3 точки. Но борихме се, но има си закономерности. Също те са изпълнили 26 фала, докато ние сме изпълнили 8. При тези единоборства, които имаше по двата коша, сега като погледнах статистиката, малко съм изненадан. Не, че не съм го видял и по време на мача, но се изненадах. Поздравявам момчетата, дадах всичко от себе си, но да поздравим и отбора на Балкан. И все пак битката за бронзовите медали ви очаква. Първенството за вас не е свършило. Разбира се, така е. Ние за първи път влизаме в финална четворка, така че ние ще отдадем заслуженото и на този малък финал и ще се борим всички сили да го спечелим. Добре, благодаря ви много. Да, разбира, напълно се Ников не е много разговорлив днес, но мисля, че напълно разбираме всичко това с оглед на амбициите на неговия отбор. Сега обаче да чуем и безспорния играч на матча, Димитър Димитров, който завърши с коефициент 42 и 37 точки. Коефициент 42 и точки 37, които далеч не бяха достатъчни, обаче остави си сърцето и душата на терена, Митко. За съжаление, не е всеки път достатъчно това. Отбора на Балкан игра много добре тези два мача. Мисля, че е служно отидат на финал. Нещо не ни достигна. Мисля, че загубихме серията в матча, първия матч в Пловдив. Ако бяхме го взели, неща 60 други. Сега трудно се играе тук, всеки го знае това. Имаме матч за трето място. Надяваме се поне да завършим с медал. Поне два матча имате за трето място. Серия за трето място. Добре, вече на финалната права на първенството. Доволен ли си от начина, по който то се разви за теб? Да, мога да кажа, че съм доволен. Постигнахме неща, които с отбора бяха поставени като цели. Постигнах до сега, а за сега съм постигнал мисъл го на моите цели, които не си поставя. Надявам се да завършим по един добър начин сезона и да сме щастливи от това, което направим. Добре, благодаря ти много. Чухте Димитър Димитров, определено с изключение на предишния матч, номер 3 от серията, когато той рано натрупа 3 лични нарушения. Той е играч на тази серия за Академик Бултекс 99. Водещ отбора си в нападение с много интелигентни отигравания. Днес също пое огромна част от отговорността. Вкара много под коша с много висок процент стрелба за 2 точки, 14 от 17, 50% от тройката, 2 от 4. Силен е в борбата с 3 завършващи паса, всичко това формира този висок коефициент и съвсем нормално е нещата да изглеждат така. Радина се избира сега един също много интересен играч за Балкан, Брендан Фортенбър, и той пък през първото полувреме, Георги, имаш ли статистиката от първото полувреме пред теб? Ето я. През първото полувреме Брендан Фортенбър
беше общото капо. След това с стрелба 1 от 5 влезе в четвъртата част и накрая завърши с двуцифрен актив. Нека да го чуем. Колко точно, с колко точно точки завърши? Сега ще ти кажа 17. С колко точки завърши. Завърши с 17 точки при стрелба 5 от 9. So, Brandon, for you this game was from zero to hero. Zero points the first part and after that 17 for you. Zero to hero, от 0 до герой. Просто аз въобще не съм се притеснявал от това. Аз се опитвам да си играя играта. Знаех, че щитовете ще последват и това се случи. Днес вашия отбор започна като че ли беше спечелил вече този матч. Помогна ли това самочувствие от 2 на 1 днес? Можеш ли да повториш това? И аз се опитам също да го хвана малко, но... Окей, so... Balkan is playing like a champion already. Balkan играе като шампион, това искам да кажа. Is this helping? Това помага ли? I mean, I think we playing good basketball. Аз мисля, че ние играем добър баскетбол в подходящото време. Вие казвате, че играем като шампион, ние не сме шампиони. Да отиваме следващия кръг, просто отиваме на финала. Рилски спортист или Левски Лукол? Не знам, това няма значение. Ще бъде твърдо, няма трудно, независимо от това срещу кого ще играем. Това каза Брендан Фортенбъри и не знам, след малко ще разберем дали още някой ще застане пред нашата камера. Иначе, още един път да кажем в две изречения. Балкан стана първия финалист в Националната баскетболна лига след победа с 102 на 91 от Академик Бултекс 99 и 3 на 1 успеха в серията. Матчът вървеше през цялото време за домакините. Те натрупаха аванса от 19 точки. След това в последната част се вдигнаха на штурм играчите на Сен Никол. Спечелиха с 33 на 27 благодарение на феноменалните изяви на Димитър Димитров. Но това не беше достатъчно за победата. Димитър Димитров е най-добрият играч в този матч със своите 37 точки и 8 борби. Васил Бачев добави 21 точки за Академик Бултекс 99. Петима играчи на Балкан вкараха повече от 14 точки с 20 точки и 8 асистенция. Джордан Калахан с 19, Христо Захариев и 17, Брендан Фортенбърг. Абсолютно заслужена победа на отбора на Балкан. От началото започнаха по-агресивно, контролираха матча до края, имаха спадове. В началото обаче на третата част, която беше доста важна и за двата отбора, те вкараха така 16 точки, защото 8 в първите 5 минути, така горе-долу си подсигуриха една комфортна предина. След това стигнаха до към 10 точки разлика, отново в отбора на Академик се върна, но не издържаха, не успяха, като че късен беше штурма на отбора на Академик. И все пак заслужено отбора на Балкан отива на финал. Те и през целия сезон показаха, че са един отбор, който има много голям потенциал, с добри играчи, дълга скамейка. Да, каквото и да говорим, всъщност те бяха отбора, който спечели най-много мачове срещу фаворитите. Да, това да кажа, че те и имат 4 тази служебна загуба тук с 10 точки, спечелен матч 10 точки и служебна загуба заради пуснатите петима чужденци. Да, това им коства първото място в редовния сезон. Точно така, но между другото, в края на краищата те свършиха за това, което бяха. Взеха матча първия в... отбор на Академика в Пловдив и тук вече с двата мача, които категорично показаха, че са по-добри отбор, с абсолютно заслужено отиват на финал. А утре отново ще бъдем в Самоков за четвъртия мач от серията между Рилски спортисти и Левски Лукол. Ще видим там дали Левски ще стигнат до финал или Рилски спортисти ще пратят серията в пети мач в зала Универсиада в средата на другата седмица. Всичко това естествено ще разберем утре вечерта. Утре вечерта в 21 сме и в ефира на БНТ HD за Арена Баскетбол, с която ще обобщим цялата изминала седмица. Това е всичко от нас. Приятна вечер на вас, уважаеми зрители. Останете с програмите на Българската национална телевизия.